Здравейте и добре дошли обратно в новото ми видео. Днес ще направим един разбор на тези 45 дни, които прекарах в Индия, за какво съм харчила, колко ми е излязло всичко и всъщност достъпно ли е и наистина ефтино ли е в Индия, както всички казват. Започваме с първият полет, който беше от Барселона, защото преди това бях в Барселона и ми излезе доста по-ефтино, отколкото щеше да ми излезе, ако бях тръгнала от България. Първият полет Барселона Гоа е щат в Индия, където реално аз бях, е 512 лева, като това е добра цена. Аз срещнах българи, които бяха тръгнали от България и си бяха купили дори по-евтини билети. Така че следете много добре офертите и проверявайте във всички възможни сайтове. Аз до момента тези, които съм намирала на най-добри оферти, съм ги намирала в Skyscanner и директно в платформата на Kiwi, които се говоря за Азия. Полетът ми, който беше за излизане от Индия, беше на цена от 432 лева, който беше от Индия до Бали. Имайте предвид, че това нещо отново се случва в Азия, но ако пътувате Индия директно в България, също ще ви е по-скъпо, отколкото ако сте някъде в Азия. Аз реших, че е много добра възможност, която няма как да изпусна и да дойда първо до тук. В видеото ми от Бали вече ще сметнем за колко пари се прибирам до България от тук. Продължаваме нататък с нещото, което според мен ще ви изуми най-много. Отидох в Индия с цел да си взема обучение, да се сертифицирам като инструктор по йога. Това нещо ми струваше 1600 лева, като ми включваше обучението ми за 3 седмици и съответно сертификат, който ми позволява след това да го работя това нещо, да преподавам. Включваше ми самите нощувки в училището и храна без неделя. Всеки ден без неделя. Като тук говорим за закуска, обяд и вечеря. И това е на цена от 1600 лева. Искам да ви кажа, че наемите в София са безумно скъпи, вие знаете. И реално, ако не си делите квартира с някого, хората плащат около 1000 лева. Имайте предвид, че за 3 седмици можете да изкарате и обучение и да си спестите 1 месец от наем. Така само ви го пускам. Допълнително на това, всъщност, аз реших да остана повече след курса ми, което не ми беше в първоначалния план. Всъщност аз нямах много план, но съм доплатила в училището да остана само 400 лева, като не съм сигурна дали това е цена, която щяха да дадат и на непознат човек, тъй като аз им направих и някакви снимки, които те да си апдейтнат уебсайта. Така че и това го имайте предвид. Ако вие предлагате някаква услуга и може да помогнете, примерно на някой хотел или на някой йога студио с снимки, с това да им направите уебсайт, с графичен дизайн, например, с някаква услуга, която вие правите, може да си спестите пари. Освен това ви препоръчвам два уебсайта веднага, които са Workaway и World Packers, където може да откриете точно такива доброволчески работи, като най-обикновено те ви подсигуряват място, където да спите или място, където да спите и храна. Вие в замяна правите нещо за тях. По този начин може да си платите само транспорта, да имате пари за някакви джобни и всъщност да останете някъде за по-дълго време. Продължаваме нататък с едногодишната виза, която за Индия ми струваше 74 лева. Ще оставя линк долу в описанието към сайта, където аз кандидатствах. Да ви изпиша какви документи са ви необходими. В момента това, което се сещам е, че ми трябваха снимки физически, които сканирах и имах също дигитално. Сканирах си личната карта и паспорта и трябваше да им изпратя, мисля, че това бяха единствените документи, снимка и сканирам паспорт всъщност. Нещо такова беше. Ще ви оставя сайт, ще ви опиша долу. Продължаваме нататък с VPN, който ми е струвал 32 лева и 72 стотинки за месеца. VPN аз лично използвах, защото исках да публикувам от TikTok, но TikTok е баннат в Индия, съответно не се използва там, а знаете, че аз имам партньорства и в TikTok и съответно това ми възпрепятстваше на мен лично работата. Освен това е просто досадно, когато търсиш нещо на български да не ти излиза. Не можех да си ползвам платформите като HBO, Netflix и Disney+, не можех да ги ползвам без VPN, нито на лаптопа ми, нито на телефона, нито никъде. Това също да го имате предвид, така че това най-вероятно ще ви е такса, която ще ви се наложи да платите. Продължаваме нататък с кешът, който съм изтеглила и всъщност не съм разграничила точно колко пари съм дала за ресторанти, за дрехи и такива неща, но съм изхарчила 632 лева и 11 стотинки за ресторанти, храна, напитки,
някакви консумативи, всичко, което ми е трябвало като козметика, дрехи и подаръци. Това нещо 632 лева и 11 стотинки. Имайте предвид, че аз съм имала подсигурена храна в училището и това са джобни, които съм харчила само в почивните си дни. И това е без таксите за забележителност. Пак не ми се струва много, защото доста пъти ходих и навън да хапвам. Постоянно съм си взимала сладоледи и напитки, някакви неща, нали, от нищо не съм се лишила. И съм изхарчила тези пари. За забележителност и забавления съм дала, всъщност аз не съм ходила на толкова много, защото моят курс беше супер интензивен и аз общо взето съм била в училището през цялото време, с малки изключения. Да съм ходила на звукова терапия веднъж, 2 пъти съм платила вход, всъщност един път не съм го сметнала, за Wildlife Sanctuary. Беше ефтин, беше 160 рупи, нещо такова, и във фермата за подправки. Но всичко това ми е струвало 62 лева и 26 стотинки, което не е много, но имайте предвид, че аз ако не бях, например, на йога обучение, най-вероятно щях да ходя на йога или щях да ходя повече на някакви други активности и щях да дам много повече пари. Аз просто не съм имала времето, защото съм била там за да уча. Нещо друго. Такси на летището. На летището от Барселона, тъй като аз имах 4 полета, от Барселона до Гоа и после от Гоа и половината ми полети до Бали съм сметнала, защото ми влизат в тази цена като дата, съм дала 149 лева и 20 стотинки, което е адски много, защото тук говорим за по-малко от 30 часа по летища. Един път знам, че дадох 15 лева за вода, само това ще ви кажа, така че това нещо, ако има как да си вземете някаква пакетирана храна при вас, просто аз не го предвидих от Барселона и след това от Индия те почти не продават хубава пакетирана храна, която можех да взема с мен, затова съм изхарчила толкова много пари, но тук от Бали ще се опитам този разход, като се прибирам, да си го спестя. Нещо, което не съм включила, е обучението ми по звукова терапия, което в последствие не ми беше планирано. Ако си го бях платила, щеше да ми е 800 лева, но в едно от другите видеа ви споделих, че всъщност на мен ми беше безплатно, защото аз предложих на хората да им направя съдържание за техните профили, за техния уебсайт и им направих фотосесия, така че тези пари си ги спестих, защото ми бяха непланиран разход, който не исках да давам. И неща, които не съм включила, а които всъщност са си вървяли в този момент, са всичките онлайн такси, които аз си плащам, някакви абонаменти, един куп неща, фирмени, съответно, нали, всеки си има такива работи, разходи по фирмата и сметките ми, които в България си тъкат за ток, вода, някакви кредити, всичко това нещо трябва да си го предвидите и да си го сметнете. И всъщност всичко, което съм изхарчила, са 3262 лева и 18 стотинки. Това е без обучението по звукова терапия. Ако смятаме и него, би трябвало да съм изхарчила 4062 лева и 18 стотинки. Искам да ви кажа, че тези 3262 лева аз без проблем си ги харча в София. Един бог знае за какво, но факт е, че си ги харча. Аз наем не плащам. Дрехи не си купувам почти. Не мога да ви обясня, но тези пари хвърчат доста често. В случая аз съм си изкарала, това е с полети, това е с нощувки и това е с обучение, което реално след това мога да си, това си е съвсем отделна професия, да кажем тези 4000. Ако добавим и звуковата терапия, това са 2 нови професии, 2 обучения за нови професии. Така че смея да кажа, че поне в моите очи това тотално си заслужава и оправдано, да не говорим за спомените, новата култура и всичко, което съм видяла, просто това е безценно. Интересно ще ми е за Бали да ви споделя, защото тук наистина си хвърчат пари за нощувки наляво надясно. Всеки ден за храна, защото нали, в училището, примерно в Индия, си имах подсигурена закуска, обяд и вечеря. Така че тук ще видим вече какво се случва. Ако ви е интересно, тепърва започвам поредицата за Бали. Абонирайте се, ако сте нови в канала. Благодаря ви за вниманието, обичам ви и ще се видим съвсем скоро.